Изчистване на проклятие срещу заплащане. Такова нещо не съществува. Ако някой ви обещава подобно нещо, то не работи. Никой, освен вас и хората от вашия род, не могат да работят по проклятие, което е отправено към вашия род. За да бъде работено по такова проклятие, за да бъде то неутрализирано, то е необходимо да бъде осъзнато какво е проклятието, какво увреждане е сторено и да измислите действие, през което да противостоите на онова действие, с което е извършено самото увреждане. Ако сте увредили някой, ако сте навредили на някой, трябва да намерите някой, който е в нужда, да му помогнете, за да върнете баланса във вашия род. Ето по този начин може да работите за неутрализиране на проклятието. И то само и единствено потомците на човека, срещу когото е извършено проклятие, а не външни хора срещу заплащане да ви чистят проклятие. Това не работи.